Уважаеми зрители, позволете ми да ви представя моята гостенка днес в студиото на канал М, Милена Тумбашка. Добре дошла! Добре заварила! Хората вече те познават по това, че ти се грижиш за моя гардероб по време на предаванията, когато имам гости. Сигурна съм, че и в този момент те разпознаха по страхотната рокля, която аз също имам и ти също още веднъж в момента си избрала да представиш. Стои ти прекрасно и още повече, че дрехите, които носим, са изключително практични, секси и удобни. Благодаря ти за което. И аз благодаря. Дори вече имаме и комплимент за тази рокля. Така, и казваш, за тази рокля сте получили много комплименти. Да, откакто ти се показа с тази рокля, вече получаваме ежедневно много комплименти за нея. Ма само за тази ли? Разбира се, за всички, но най-вече ни харесват и модела. Той наистина е много хубав този модел. Всички ми харесват, но този е един от така най-любимите ми. Така, за това ще стане въпрос след малко, но нека да започнем от самото начало. Първо да те представя на нашите зрители. Казваш се Милена Тумбашка. Какво завърши, Милена, или в момента още учиш? Ами в момента още уча. Последна година съм в медицинския университет, специалност медицинска сестра. Останало ми е само да си изкарам стажа. Но като лекции, практически занимания съм завършила, единствено стажа ми остава. Милена, каква е връзката между медицината и модата? Ти много ме изумяваш в този момент. Ами няма никаква връзка. Модата е нещо, което е вътре в мен от малка. Медицината, това си е... Бих казала, че е една много благородна професия, да, медицината. Да. И действително да се грижиш за хората, за техния външен вид, както и за здравето, вътрешното здраве, да, значи, чисто. Има връзка. Факт е обаче, че вече имаш собствена модна марка. Това е марката MC Fashion, нали, напомняме на нашите зрители. Тя стартира вече преди колко време? Ами, близо 2 месеца, но аз ще започна малко по-отдалече, тъй като първоначалната идея беше просто за онлайн магазин. В този онлайн магазин, в който ние искахме да доставяме качествени дрехи от Европа, за да можете по-лесно да достигнат за българските клиенти. Да, обаче, тъй като аз доста отдавна имам страст към производството на бижута, това дойде от моя брат, който също се е занимавал с това нещо. Когато... Нали, ходила съм при него, гледала съм го какво прави, било ми е интересно и аз съм се захващала със същото. И оттам дойде идеята, нали, първо за магазина, искахме да направим нещо, което да си е наше, да си се занимаваме с него. Идеята не е само моя, тя е на моя приятел, на неговия брат и на майка му. И много им благодаря за което, че успяхме да осъществим тази идея. Да, обаче вътрешно в мен си оставаше винаги желанието аз да създавам нещо свое. И оттам с връзката с бижутата реших, че това не е достатъчно, че тези бижута трябва да се свържат и с... Тези? Да, точно тези. Точно тези. Реших, че тези бижута трябва да бъдат свързани с цял аутфит, който да е съчетан добре. Идеята за марката всъщност беше много далечна. Аз си го представях по съвсем различен начин, обаче така се съчетаха нещата, че ние имахме възможността по-бързо да започнем и тази своя дейност с собствена марка. И тук е момента да кажа, че предстоят много промени по нея, тъй като марката в момента я произвеждаме с моето име Милена Тумбашка, но това ще го оставя в тайна. Ще следим. Ще следим, да. Ще се случат много промени с тази марка. Да. Добри. Ти вече колко модела собствени направи? 3 или 4 рокли, ако не се лъжа? Броиш ли ги? Защото предполагам, че всеки модел е така свързан с теб, с много труд, как да го изчистиш, да го изработиш и така нататък. Колко модела вече имаш зад гърба си? В магазина имаме 3 наши модела и в момента сме пуснали в производство още модели, но те... Не са готови. Не е хубаво да се говори предварително. Да. Ще ги видят нашите зрители. Така,
Лесно ли се произвежда собствена марка, да пуснеш свой собствен модел на пазара, да го наложиш? В морето толкова много модели, къде намираш своята индивидуалност? Ами не е лесно за своята индивидуалност въпроса. Човек по принцип не трябва да се вдъхновява, гледайки само чуждите дрехи. Смисъл, както много създатели на свои собствени марки казват, че те се вдъхновяват от дизайнери, известни дизайнери. Всъщност, за мен е много по-добре и вариантът е много по-хубав, когато човек се вдъхновява от заобикалящото го в действителност, а не от чужди дизайнери. Определено е така. Трябва наистина да се вдъхновиш от нещо, което си видял, което си харесал, което ти се е случило даже. Така, според мен е... Така, дори ако си се вдъхновил от някаква история и искаш тази история да бъде запечатана в дадена дреха или бижу, както в случая обиците, те са вдъхновени от Клеопатра. Така. По този начин своят продукт е свързан с история. Ага, да. Ето нещо много интересно чухме. Искам да кажа, че ти за първи път заставаш пред нашата камера, за първи път отговаряш на доста въпроси в ролята си на дизайнер. Кажи ми, лесно ли е? Всъщност не е за първи път. Веднъж отново се появявах във вашия... Кога? Припомни ли? Само, че тогава бях в гръб и бях модел на масажен модел. Охо! Кога е било това, Миленче? Я ни припомни тази история. Ще е много била забавна. В началото ли беше? Това беше още в началото, да. Имахте интервю с масажиста Светослав Рабаджийски и аз бях негов модел. Ето, значи, сега си спомних. Еми, ти беше тогава в ролята на модел, беше по гръб, да. Не се познавахме толкова близо. Я колко вода изтече от тогава. Сега си в ролята на дизайнер. Тук в нашето студио. Така. Съвсем пред камера, представяйки твоите модели, твоите рокли. Това е също твой модел. Тази рокля, припомням нашите зрители, че се е виждали много пъти в нашите предавания. Благодарение на теб. Се е виждали. Да, наистина. За мен беше удоволствие да я нося, защото това ми помагаше така да се отпусна, да имам самочувствието, защото действително в бързината, когато човек има работа, не мислиш какво да облечеш, а е хубаво ето някой да каже, ето това е подходящо за теб. Решава ти един много важен проблем, не само на мен, на всички жени, ето облечи това. Това с какво да се облека, този проблем е решен. Благодарение на теб, благодаря ти. Аз ти благодаря. Също така е важно и самия начин, по който ще се съчетаят дрехите, както и с прическа, с подходящ грим. Така е, наистина, но действително това са елементи, които трябва да бъдат навързани и няма определен начин по който да го направим. Всеки сам за себе си избира, така както се чувства добре. Тук бих допълнила това. Преминаваме малко по-нататък към темите, които ще дискутираме днес. Виждам, че напоследък вече имате и мъжка мода. Така, какви са твоите наблюдения? Мъжете суетни ли са? За жените няма да говорим. По мое наблюдение, мъжете са толкова суетни, колкото и жените. Това е факт, който... От кога наблюдаваш, я ми кажи, дали е факт, който, да речем, придоби популярност в 21 век или преди така имаш впечатление? Какво ще ни кажеш? Не, аз имах впечатление и преди това, но откакто ние пуснахме и мъжката мода, забелязвам, нали, че мъжете много разпитват, гледат моделите по снимките, разпитват този модел, колко е висок, какви са му обиколките. Искам да го сравня с моите, дали на мен така ще ми строи дрехата. Много е важно и как ще бъде избран. В смисъл, много е важно да модела, който е избран за снимката, начина по който той носи дадената дреха, защото хората и това гледат. Гледат как им стои, гледат начина по който го носят и те си представят себе си по този начин, по който изглежда модела на снимката. Ага. Значи да, ето още. И мъжете нон-стоп разпитват за мерките на нашите модели, височина и обиколки.
Ти какво им казваш? Аз имам и за твоите мерки, спокойно. Ами по принцип е хубаво, нали, да се отговарят и тези въпроси, защото по този начин все пак това говорим за онлайн магазин. Тук хората не могат да дойдат на място да пробват, да се огледат, да видят как ще им стои дадената дреха и затова е хубаво да се обръща внимание на всеки един въпрос на клиента. Когато в случая попитат за мерки и обиколки, наистина е хубаво тези неща да бъдат отговорени. Тук и ми се иска така да отворя една скобичка като цяло за онлайн пазаруването. Това е един така нов начин на пазаруване. Да речем, че тук при нас, България, Раковски по-конкретно се наблюдава масово ползване на тази година, на тази услуга горе-долу от година, година и половина. По-трудно ли е да се пазарува онлайн? От една страна ти спестява обикаляне по магазините, време. Наистина пак трябва да отделиш време, за да разгледаш всички модели, да посетиш всички сайтове, но от друга страна пък е удобно, правиш го свободното си време от къщи, но какви рискове крие онлайн пазаруването? Наистина много хора все още се страхуват да ползват този вид пазаруване, тъй като има и много онлайн магазини, които не са реални, ползват се с... Какво има? Лоша стока или почти не съществуват? Само дават поръчката хората ли? Какво? Да. Сега не ми се говори точно за това. В смисъл не искам да правя някаква антиреклама на... Ние имена не визираме, казваме какви неща, нали, могат. Наистина има и рискове в онлайн пазаруването. Именно заради това хората не се наемат все още така масово да ползват този вид пазаруване. Но от друга страна пък, когато виждаш, че насреща собствениците на този магазин са отворени към твоите въпроси, помагат, асистират... и могат да дадат компетентно мнение, тогава хората са по-смекчават се, нали, и са по-склонни да пазаруват. По-отворени. Да, по-са отворени към този вид пазаруване. Благодарение и на така развитите и куриерски фирми, които се ползват. Така онлайн пазаруването става много по-лесно. Така е. Миленче, горе-долу каква възрастова група използват услугите на онлайн пазаруването? По-възрастните хора, така като контактуваш директно с клиентите, включват ли се в този нов вид пазаруване? Ами от нашите анализи, аз не мога да кажа да със сигурност, но мога да кажа от наблюденията от нашите анализи, че ние имаме хора на възраст както 15 години, така и до 37 години. Доста е голяма, обхватът е доста голям. Защото доскоро, примерно, над 30 години хората по-рядко сядаха пред компютрите, но ето, че технологията се развива. Действително, аз също за мен в началото бях доста скептично настроена към онлайн пазаруването, но видях, че това е така една много хубава екстра и допълнение в свободното си време да си избереш спокойно какво ти хареса. И друго... ми пасват моделите. Има и друго. Много хора са... заети са, нали, ходят на работа, имат си задължения в къщи, събота и неделя отделят времето на своето семейство. Нямат време просто да тръгнат да обикалят и с магазините, защото това наистина си е много сложно начинание. Хем е приятно. Да, хем е приятно. Разглеждаш в свободното си време, също така вечер можеш. По всяко едно време, да. И това е хубавото, че може по всяко едно време и да се пазарува в денонощието, защото ти можеш да направиш поръчка и в 3 часа през нощта, можеш да не я правиш и в 3 часа след обяд. Винаги, когато ти дойде вдъхновението, решиш, че ти се пазарува. Да, се пазарува. Особено жените, когато са в депресия и искат онлайн да пазаруват, могат да го направят онлайн. Да, лекува ли депресията онлайн пазаруването? Ами, според теб. Шопинга като цяло лекува. То е така, обаче да видим ние онлайна дали лекува. Щом поръчват, сигурно ще помага по някакъв начин. Трябва тогава някакси да навържим професията медицинска сестра с онлайн пазаруване. Всякак можем да ги свържим, както казахме преди малко. Грижиш се за здравето, за добрия външен вид, те са взаимно свързани. Другото, което е за онлайн пазаруването и като цяло, мислиш ли да направиш и магазин, който да си, не само виртуален магазин, нормален магазин, в който хората да могат да пипнат, да видят дрехите, не само, нали, на снимка да ги разглеждат?
Ами това е нещо свързано с промените, които споменах малко по-рано, затова няма да издавам тайни, но наистина ще има доста промени. Хубаво е, нали, един модел, дрехи, любими марки, хората да ги виждат и на живо, и на снимки, да. И къде могат да направят евентуално това, но ти казваш, че по-нататък ще съобщиш. Да. Добре. Но мога да кажа, че ще има и такъв вариант. Ами също така, те могат да видят по улицата, когато, да, примерно си облякла, нали, тези дрехи. Друго си е те да, и хората да го пробват, да си, да, пробват модела, да се видят как стои, да преценят за това, че ще има и такива промени. Другото нещо, което искам да уточним, нали, много често в онлайн пазаруването описани са размерите, но като цяло някой път има несъответствие не върху размера, а върху това размера е реален, ама нещо не ти пасва. Как се избягва този проблем? Какво се прави в такъв случай? Ами, в този случай... Не може клиента да го премери предварително? Куриерските фирми, които ползваме, имат доста добра услуга с преглед и евентуално тест, но жените няма как да тестват, нали, тези дрехи. За това, че и закона се е погрижил за този вид проблем, тъй като когато ти си вземеш дреха и можеш да я пробваш вкъщи, реално виждаш как ти стои, ако прецениш, че тя не ти става или не ти харесва, нали, на теб как ти стои, ти имаш правото да я върнеш. Да. Значи може да бъде заменена. Да, или може да бъде заменена, или ако не иска, смисъл, ако няма модел, с който да бъде заменена, му се възстановяват парите. Парички. Да, да. Значи, казваш преди малко в началото на нашия разговор, че имаш три модела твои, останалите дрехи в магазина са дрехи с европейско качество, нали така? Да. Нещо повече за тях да ни кажеш, каква... Какъв е стила, как ги подбирате, къде могат да ги видят хората? Ами, специално за тези дрехи, които са в нашия магазин, падна едно голямо търсене. Защото ние, преди да отворим магазина, близо около половин година я прекарахме само в търсене на информация. Търсене на информация за това как да създадем целия, нали, магазина, търсене на информация за... Продукти, да. И в България има много магазини, които ползват, нали, европейско качество, но те са се наложили по някакъв начин. И ние търсахме точно такива производители, които все още ги няма в България, но пък са на същото качество и съответно цените да не са много високи. И когато човек търси и намира. Да, това е закон, действително. И е много трудно да намериш съответствие цени, качество, да, нали, модели и да е различно нещо, което да го няма на пазара. Сега какво да очакваме? Нова колекция зимна има ли вече? Ще има, да. Ще има. Ага. Също така сме подготвили изненада за празниците, Коледа и Нова година. Ще има много интересни продукти. Да, освен че зимна колекцията, трябва да има и официални облекла, защото наистина най-хубавите празници от годината чукат вече на вратата ни, да, по-малко от 2 месеца остават. И какво сега, трескава ли е подготовката? Обясни ми, вълнение има ли? Вълнение има, дори все още всичко ни е нахвърляно и не знаем, не сме го структурирали още кое как, но ще има и игра изненада с награда, която ще я видят на малко по-късен етап. Т.е. дори мисля, че още този месец бихме я пуснали, за да може да има достатъчно време до Коледа да се разиграе тази игра. Добре, де, ти всъщност трябва да създадеш твои модели, трябва да избереш зареждане, нали, от другаде. Това е едно такова много голямо натоварване. Пречи ли на избора ти? Как се концентрираш? Не, не ми пречи. Аз за това ние сме едно цяло с моя приятел, с майка му, с неговия брат, да, екипа. Да, аз не мога всичко да поема сама. Значи, важен е екипа и важен помощниците. Екипа. Да, да, да. Ами добре, нека все така да работите и ето тук поне за теб хората вече могат да знаят, че е абсолютно коректно. Не поръчват някъде от някой, когото не познават, не знаят какво ще се случи. Другото, наистина много хора не знаеха, че този магазин е наш. Дори преди 2-3 дена ми се случи така, че мои приятелки, познати, ме питаха, добре де тези дрехи, продаваш ли ги? И аз, нали... Какво да ги правя друго, да. И интересното беше, нали, те си мислеха, че този магазин е на някой друг, а не е наш.
И си мисля, да, ние, да, ние само си работим и предлагаме тези дрехи в чужд магазин. Ето, изчистваме това недоразумение. Изчистваме това недоразумение, да. Хората ще могат да виждат в вашия сайт, на страницата във Facebook новите модели. От мен също ще ги виждат, когато имаме гости и когато си готова, нали, да го представиш, защото един нов модел изисква предварителна работа доста. Така, сега обръщаме, мисля, че изчерпахме темата. Имаше нещо да добавиш? Не. Другото, което ще добавиш, ще бъде в сайта и на Facebook страницата и тук в канал М. Но ето, че много се радвам, че наживо могат да видят теб, човека, който стои за тези туалети, за тези дрехи, и обръщаме поглед към една друга тема. Отскоро с твоя приятел сте членове на Сдружение Младежки глас в Раковски. Защо решихте да се включите в това сдружение? Идеята на Младежки глас е много добра. Като цяло организацията, дейността. Мен ме грабна това. Първо искам да кажа за Мартин Стефанов, едно много чудесно момче, и да му благодаря за възможността, която ни предостави ние да се включим в Младежки глас. Понеже преди време в гимназията аз съм била една година президент на гимназията и се занимавахме именно с подобен тип дейност. Всяка седмица се събирахме, имахме съвети, обсъждахме важни неща за града, защото аз съм учила в Пловдив. И ние обсъждахме главно нещата за град Пловдив, за проблемите в Пловдив. И изведнъж, когато Мартин се свърза с мен, той ми обясни цялата концепция, цялата дейност, която извършва Младежки глас, и мен така ме грабна. Пренесох се в онези години, когато ние сме го правили това нещо за Пловдив, и си помислих, да, ето, ние сега можем да го правим и за Раковски. Чудесно. Да, така ме грабна тази идея, споделих я с моя приятел и се включихме двамата. Общо взето за теб не е била непозната. Не, за мен не е позната този, не е непознат този вид дейност. Тя наистина е много интересна дейност, която те първа, нали, набира популярност, и ние те първа ще следим. И в тази връзка съвсем скоро, на вечерието на Деня на будителите, в професионална гимназия Петър Парчевич, учениците написаха с телата си и изписаха наименованието на гимназията Петър Парчевич. Това е флашмоб, нали така се казва? Да, това е една нова дума и за мен, и за някои хора, които не знаят като мен. Ние ще си признаем. Човек се учи, докато е жив. Така, това беше в навечерието, още веднъж казвам на нашите зрители, в навечерието на деня на, преди деня на будителите. Разкажи ми сега как протече самото мероприятие, какво беше настроението ти, беше там, снимки ни донесе. Така е, да, първо искам да кажа за думата флашмоб. Дори ние вчера сами се шегувахме помежду си, че ще правиме шотмод сутри рано с кафето. Беше много интересно. Цялата идея на това събитие беше, че младежите почитат и не са забравили нашите будители. И също така тази идея показва, много добре показва как, когато има една идея, младежите могат да се организират в името на тази идея и да направят нещо. Като цяло, младежите лесно ли се организират, лесно ли се приобщават за такива обществени мероприятия? Вчера какви бяха твоите наблюдения? Включиха ли се всички? Ами аз мисля, че тук в Раковски младежите ни са изключителни и нямат... Не им беше трудно да се съберат и да почетат паметта на нашите будители. Като цяло имаше много голямо присъствие. Затрудни ли ги подреждането в формата на... Организацията беше много добра, всичко беше предварително, самите букви бяха предварително начертани. Не им беше трудно, дори много бяха ентусиазирани, бяха щастливи. Всеки си знаеше мястото, наредиха се и получи се много добре. Има снимки, хората ще ги видят. Да, в момента даже някой от тях текат, докато си говорим, и те ги виждат. Това, което трябваше да се снима отгоре, за да се получи, нали, за да се види точно самия надпис, кой ви помогна в заснемането? Ти също не донеси, само ти ли снима, кои други снимаха? Не съм снимала само аз. Също така снима едно момиче, Ели. Тя е от Студио Спектър. Много добра фотографка, изключителни умения.
беше много интересно самото заснимане, защото заснемане, защото първо бяхме в една стая по-високо, но не можахме да хванем целия кадър, след което нас ни качиха горе на, на покрива. И беше малко страшничко, защото аз стоя с фотоапарата и съм се надвесила, нали, отгоре и моя приятел, ама не, върни се, моля ти, се страх ме да те гледам така. Беше много интересно, но така е риска на професията. Риска на коя професия? Тук за много професии става въпрос и за фотографската даже засегнахме. Не, аз нямам фотографски умения, но като цяло риска на професията за фотографите. И просто аз исках да видя какво е, да видя тръпката, каква е да заснема отгоре. Имаш. Виждам твои снимки, да ти кажа, не са ти лоши уменията на фотографа. Все още се уча и на тази дейност, но няма да я развивам така както. Ами не се знае, зависи как ще ти се наложи. Да, но за момента е любителски. Любителските неща някой път, нали, знаеш, че се превръщат в професионални. Говорим си много свободно и така с настроение, още повече заснемаме това предаване на 1 ноември, когато е самия празник, празника Деня на народните будители. И в тази връзка, какво е твоето мнение за навлизането на Хелоуин да се празнува, нали, тук в България или в Раковски? Ти специално какво празнуваш? Хелоуин или Деня на народните будители или двата празника? То Хелоуин е на 31 октомври, днес е Деня на будителите. Като цяло за Хелоуин... Да, те се застъпват. Като цяло Хелоуин, той си е, доколкото аз знам, езически празник. Да, църквата на този ден празнува празника на всички светци. Всеки сам си избира, Марианка, какво да празнува, всеки сам решава своите виждания, но като цяло за мен лично няма нищо лошо, нали, да се облечеш с такива страшни дрехи, както е, смисъл, аз го навързвам както нашите кукове, кукерите, един вид, нали, ти гониш злото, гониш, да, по този, нали, чрез този празник. И както казах, всеки сам си избира какво да празнува, всеки сам си избира в какво да вярва. Аз те попитах, защото вчера в социалната мрежа имаше много противоречиви коментари. И аз също си зададох доста въпроси. Ще ги задам и когато дойде време да отида на това събитие по време на всички светци, което се провежда всяка година в гробищните паркове на Сакирово на генерала. Тогава ще потърсим мнението и на нашите свещеници. Но като цяло просто исках да чуя, нали, така в ефир едно мнение, така и така си тука, така и така говорим всякакви теми, защото наистина доста хора имаше и негативни, имаше и други коментари. Знаеш ли защо те попитах? Понеже бях в училище Христо Смирненски, там децата се бяха маскирали, бяха весели, беше през деня. Обаче имаше и негативни коментари на това. Ами те децата се радват на това, смисъл, те, това е нещо различно за тях. Наистина, весело е. Весело, да. Зависи наистина с каква гледна точка ще бъде погледнато. Така е. Още повече беше през деня, бяха под наблюдение на своите учители, поиграха си малко, закачиха си, поядоха бомбони. Нищо лошо, да. По-скоро, може би, тук някои хора намират лошо в символиката на костюмите, според мен е така, но както казах, ще потърсим по-компетентно мнение. Всеки сам за себе си решава. Казваш, вчера вие добре си изкарахте, още веднъж да опърнем поглед към това събитие. Обаче, учениците всички ли присъстваха, отнесоха ли се сериозно към това? Още веднъж ни кажи, нали, какво беше настроението, кой го отрази? Ами те си имаха, за всяка буква си имаха кой клас къде да застане, нали? Не мога да кажа, нали, дали всички ученици са били, защото не знам колко ученици има в нашата гимназия, но наистина се отнесоха много сериозно децата, за което, нали, браво на тях. Ами, например, може да кажат, бе, какви сте вие сега, тук ние не искаме така да се нареждаме, затова имам предвид, как, нали, отношението им? Не, отношението... Не, нищо подобно. Нищо подобно, сериозно, не. Сериозни, да. Както казах, нашите деца в Раковски, младежите са изключителни. Още веднъж получиха комплименти от тебе и твоите, нали, впечатления също са страхотни. Така, какви други инициативи ще има в най-скоро време на сдружението? Очертават ли се? Ние говорихме с Мартин, но да припомним. Още веднъж, сега на 4 ноември ще има така нареченото прочети и предай. Това е също една много добра инициатива. Всеки желаещ може да предаде своята
книга, която е прочел на някой друг, който може. Един вид ти предаваш това, което на теб ти е дала една книга, знанията, които ти е дала. Можеш да ги предадеш на някой друг, който иска да получи същите знания. Да. Затова и аз ще избера много специална книга, понеже много хора спекулираха с това, че чрез тази дейност много хора биха си разчистили един вид домашната библиотека, но това не е така. Това отново казвам, че зависи с каква гледна точка се гледа. Аз, например, бих дала книга, която на мен ми е дала много, искам тя да даде на някой друг същото. Това ми напомня и на най-другата инициатива «Предай нататък за добрите дела». Да, да. Може точно. Нещо подобно по-нататък. Да се получи, да. Накарахте ме да се замисля. Много харесвам такива инициативи и аз. Също така на 12 този месец ще има и семинар с тема как... Ами семинара ще се проведе тук в Раковски. Да, отново това е семинар на младежки клас. Темата ще бъде възможностите, които предоставя пазара на труда за младежите. Смисъл за европейския пазар на труда ще бъде много интересно. Също така ние отново да навържа с нашия магазин. Станахме спонсори на този семинар, защото самата тема страшно много ни грабна и искахме да помогнем, за да може повече хора да присъстват на този семинар. За да... Това е много полезна информация. Който иска, може да присъства. Да. Ето една чудесна новина, която чухме от теб, и още повече като цяло ми харесва умението ви да съчетавате бизнеса с обществено полезните неща, които, да речем, помагат на другите и се свързват и с тези инициативи. Предай нататък, независимо дали е добро дело, книга, всичко е добро в този случай. Да, всичко е добро. Всичко е добре в този случай. Благодаря ти много, че прие поканата ни да ни гостуваш. Аз ти желая много успех за напред. Радвам се, че в Раковски продължават да никнат таланти като гъби, най-различни, от най-различно естество. И винаги имам огромното желание да ги представя на хората. Страшно ли беше да си в ефир? Ами не е страшно. Особено когато до теб е такава изключителна водеща, която може да те предразположи. Уча се, Миленче. Рано ми е на мен още. Не е страшничко. Да. Благодаря ти още веднъж. Успех за напред и ще очакваме новите инициативи на Младежки глас, както и твоите нови модели. Успех! Благодаря и на Бонка за косата, която ми направи днес. И аз ти благодаря много за поканата. Много се забавлявахме и да ни гледате. Мерси, Миленче. Уважаеми зрители, останете с програмата на канала М.